днес е старта на Hard Enduro Sloge. Отиваме да подготвяме. Часа е 6:30. Не се вижда почти нищо. Малко сме като на Романякс. В 6:30. Ето е стената. Тук днес ще е голямото шоу. Всичките експерти и прота трябва да минат оттам. Дали ще минат всички, не се знае. Надяваме се. Ето е първата контрола на про. Ще ги чакаме горе да ги гледаме. Не. Абе, приятел. Какво е? Няма ли един пречиш там? Сега ще го качим малко по-нагоре. Еми дай ще вържа едно въже, ще прехвърлим. Станислав идва, първи. Върви си, създатели. Втори опит Станислав. Заварва го. Е, трета бе, трета! Трета, трета! Трети опит Станислав. Е, вади въжето! Е, там на десно! Е, там, горе пътеката, десно. И за втория Мартин. Марто, върни се го засили. То за тебе няма никой, върни се го засили. Всички се усмеят. Дали бе? Да. Ау! Връщай го назад! Е! Кажете, кажете им да стоят! Трябва още малко да го откош, да го засилиш. Дълго идва ден. Вано! Върни го пак! Върни го! Дърпаш ли? Върни го, върни го! Оп, дай да го издърпаме то. Дай да го издърпаме. Браво, красиво. Дай да съм! Дай бе! Дай куката ми дай! Дай
Дай от тук, о! И сега се задръж малко. Пусти ме, чакай. Държи му го, държи му. Дай бутай малко нагоре! Чека, държи му. Стой малко, стой! Краси! Качи, качи му са предицата нагоре! Качи му предицата нагоре да мина е там на ония ръб, ако може. Слезе, слезе от него, слезе! Дай му, дай му на него! Стой така, стой! Чакай! Още малко, дай! Оп, леко само задницата! Тук на здравото. Само защото изкопа дупка да го дръпнем резко. Айде, едно! Две! Три! Ай! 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 Да. Дай, бутай. О, бърка. Стой, стой. Насочи го нагоре малко. Сега трябва да го качиш там горе.
Е, там да мине. Стой! Трябва да го завариш! Ти май ще прекарваш мотори на това. Не се оправя. Хайде, едно! Държи ме го! Трябва да го прекараме на там вече. На къде? На там. Е, прехвърли ме го. А що? Е, защото сме на там. Виж, не на там и да го обърнем. Защото тук е по-лесно. Чекай. Колана дай, е, веж. А? 12 човек. 13 ли? Колко стартира? 13. Е, не, те докато, ако не стигне до дървото, няма ги дърпам. Да. Да заобикалят? Да. Минимум от друга страна. Завърти го насам малко. Завърти го насам малко. Аз, още малко. Айде, едно, две. Раз, два. Ще се качам над дърво. Дръж се само. Добре. Ние го държиме. Ти само ще го дигнеш и ще го спреш преницата да отида натам. Е, ако е натам да се ме, да то не имам въже. А на църца ако ще... Пате църца. А, вир вода. Вир вода. Вир вода. Лекър. Толко пот. Не то стигна дърво, всяко го прави. Не, не, не. Любчо! На трета, на цялата. Трета, на... трета! На цялата. Зриви го, яко! И долу не скачай много на първата бабунка. Батко, ева го фани тук, аз ще слезна долу при него. Държи го, пусти, пусти. Дай го натам. Оп, оп, стой! Завърти го надесно. Не мога! Как ще го завърта? Мини от друга страна, за го дръпиш. Дръжте го, дръжте го, дръжте го. Държите ли го? Ай, възкар, бегната. Ето къде там. Не, не. Това не? Пусто. Да. Дай ме връзка. Чак. Ааа, браво! Браво, Любчо! Браво, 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 браво. Машина си. Браво. Оп, оп, дръж. Дръж го. Оле, как е с брат, не мога да бутам повече. Ето, това е най-тегото, бе. Не, не, натам, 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 натам. Нас чу го там. Почни, бе.
Питам си го. Чакай леко, леко, леко! Ай! Ай! Стой! Стой, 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 стой! Браво, бе! Ле-ле-ле-ле-ле, тук пусто. О, стани! Забери го, стани! Първа. Ако искаш да ходим надолу? Е, надолу, къде ще минем? Ще караме леко! Пускането е много сигурно. Не, ще го покажа, давай. Ама леко карай в десно!